Вярвам, че той ни слуша. Но господин Андреев, голямата въпросителна пък за вас от тук нататък коя е? Голямата въпросителна за мен от тук нататък е дали този юмрук, който господин Радев дигна и подкрепи във времето различни митинги, различни протести, ще доведат до онова, което той обещава в предизборната кампания, а именно на първо място борба с корупцията, работещо правосъдие, което е важно, за да може да осигуриме нормалната работа и да върнем държавността в България, и на следващо място, разбира се, това да се случи като се приеме един бюджет, който да бъде балансиран от гледна точка на това да защити интересите както на българските граждани и на най-бедните слоеве, така и по отношение на развитието на бизнеса, тъй като това е нещото, което ние очакваме във всеки един момент. Разбира се, в тази връзка е необходима законодателна промяна. Ще има необходимост, но отделно от това е необходимо да има и работещо правителство, което, т.е. да създаде един екип, който наистина да може да следва тези задачи и да ги изпълни. Работещо и стабилно правителство